Манчева, добре дошли в нашия подкаст Влез час. Благодаря, че влезнахте в час. Благодаря и аз за поканата. Надявам се, че винаги съм в час. Разбира се. За да бъда пример за вас. Моля да се представите, да кажете коя сте вие и дали се чувствате добре тук. Аз съм Мила Манчева. Тук съм в ролята ми на директор на Средно училище Христо Ясенов. Дали се чувствам добре тук, в училището или в момента на разговора, ще отговоря и на двата въпроса. В училището се чувствам като в свой дом и се надявам, че така се грижа за училището като за свой дом. А тук сред вас се чувствам още по-добре, защото обичам да разговарям с млади хора, защото им вярвам и защото ми се иска да видя как техните надежди стават реалност. Винаги ме мотивира общуването с млади хора. Добре. Бихте ли ни разказали нещо за малката Мила Манчева? Как израснахте? В далечната 65-та. Да, родила съм се едно нормално бебе и съм отгледана от своите баба и дядо. Не защото не съм била обичано дете, а защото родителите ми са живяли на квартира в една стаичка. А и защото вече като възрастен човек преценявам, че мама е искала по някакъв начин да изкупи вината пред своята майка, отивайки на 500 км далече от нея. Та съм отгледана от баба и дядо 7 години до 7 годишна възраст, обградена с много любов, с много доверие, с страхотни грижи от тяхна страна и вероятно тези 7 години на безрезервна обич са изградили у мене тази увереност, която имам и днес. Естествено, така едно детенце от село, попаднало в големия град Хасково на 7 години, е изживяло своите притеснения, своите разочарования от общуването, но силният ми характер, явно от онзи момент още го имам, защото това не ме събори. Това, че диалекта във Видин се различава от диалекта в Хасково, това, че децата ме гледаха странно, не ме събори. Това, че тръгнах на училище без да познавам буквите и да чета, не ме събори. И някога, когато след писането с молив, първите, които се справят, отлично получаваха химикал. Аз бях невероятно горда от себе си, защото бях втората в класа, която получи химикал. И така, години след години, любов, изключително на строгост от моите родители. Да, възпитавали са ме по този много строг начин. Не толкова взискателни като отношение към учебния процес и аз затова и до ден днешен твърдя, че всяко дете достига в свой си момент, в който се мотивира и намира себе си, намира своя път. Аз своя път го открих в 8-ми клас. Никой не ме е карал на сила и може би това е грешката на днешното ни образование, че от малки децата ги претоварваме с прекалено много изисквания за учене и на всяка цена да бъдат отличници. А то всяко дете си има момента, в който ще си достигне желанието да учи. Това съм аз. Ние знам, че сте учителка по руски език. Как избрахте точно този език и дава ли ви нещо повече от един предмет? Как го избрах? Изобщо, да, с въпросите си ме връщате, знаете ли, в едни спомени, които не ми се е налагало скоро да коментирам. Всъщност аз първоначално кандидатствах с география. И то водено от любовта си към учителката по география. Естествено, с 2 седмици подготовка на вас ви е ясно на всички, че няма как да бъдеш приет с висока оценка. Оценките ми не бяха достатъчни, за да бъда приета. И 1 година реших, че ще се подготвям, за да кандидатствам наново. В никакъв случай казах, че друго няма да уча.
Но през тази една година се случиха така няколко събития в живота ми, в които аз непрекъснато трябваше да защитавам Русия и руския език, руската култура. Завършила съм руска гимназия и моите учители всячески си чупиха краката да ме убеждават как руски език е моя и аз не трябва да се погубвам с география, трябва руски да кандидатствам. Но така иначе характер, че съм си била, както стана ясно. В тези моменти, в които започнах аз да защитавам и да убеждавам другите в богатата руска култура, в невероятната Русия, огромна със своите възможности, осъзнах какво искам. В такъв момент го осъзнах и казах, ма то разбира се, че то си ме чака мен. И така, на втората година кандидатствах, бях приета с, няма да казвам, много висока оценка. Не съжалявам, въпреки че руски език отдавна отстъпи своето първо място на предпочитан език и не е той сега, но за мен тази култура, тази история на необятната руска страна няма друга такава като нея и няма друга с многопластово отражение в днешно време. Всичко днес можем да си го обясним, познавайки богатата руска история. Гордея се, че съм го учила този език. По принцип обичам да уча езици, но с много езици съм стигала все до някъде и не съм ги довършвала до края. Кои са тези други езици? Учила съм полски, словашки, италиански, английски дълго време. Да не пропускам някой. Полски, словашки, не чешки, го зарязах още в самото начало, не ми хареса. Започнах да уча турски, ама вече на по-късни години не ми оставаше време да го продължа и така. Обичам да уча езици по-малко. Сега съм на вълна испански. В кой период от живота ви се роди мисълта, че можете да станете директор, освен учител по руски? Аз всъщност много малко бях само учител, от 89-та до 93-та. Само една година бях в майчинство, защото точно тогава обявиха конкурс за директор на училището в село Лупян и моите колеги, огромна група, дойдоха уж да ме видят с Бебчо, но бяха дошли с идеята на всяка цена да ме убедят да се кандидатирам за директор. Използваха всички възможности за мотивация, аз се дърпах и накрая така успяха. Аз, между другото, много трудно устоявам на не. Мен всеки може да ме убеди да си променя собственото виждане, ако е упорит и ако има много мотиви срещу моето решение. Не се притеснявам от това и винаги смятам, че трябва да се вслушваш повече, отколкото да говориш. Така, те ме убедиха, че трябва да стана директор, защото училището имало нужда от мен, щяла съм да направя чудеса и започнах млада, още на 20 няколко години и 9 започнах като директор и някак си така ми се завъртя живота, че май все на такива ръководни постове съм била до ден днешен. И ако ви кажа за какво мечтая сега, сигурно ще се забавлявате с мен. Мечтая си последните години преди пенсия, ето така спокойно да седя, без да отговарям за стотици души, без да нося тежката отговорност за това, че ако нещо не е добре, означава, че аз не съм се справила, а да отговарям за себе си и да си живея старините. Но сигурно не ми е писано. Бихте ли казали, че на сила сте станали директор? Не, на сила не, в никакъв случай. Мотивираха ме, убедиха ме, идваха първо 5, после още няколко, после се смениха, после пак наново се повториха и така, не на сила. Убедиха ме, че енергията ми може да бъде вложена в добра кауза. А каузата беше оцеляването на едно училище, тогава по това време, в община Етрополе.
имаше 1, 2, 3, 4, 5 училища по селата и битката за оцеляването беше много голяма. Убедиха ме, че аз съм човека, за когото те биха застанали колегите и така можем да изведем училището към добро. Гордея се с това, което сме направили целият екип в тези години, защото към ден днешен всъщност това е единственото оцеляло училище в селата. Пишете училището с 3 думи. 3 думи, боже колко малко. Любимо. Изпълнено с живот. Нали може словосъчетание? Разбира се. Добре. Изпълнено с живот, с енергията на младите хора и готово да бъде училището с уважение към своето минало и традиции и с широк път за всичко ново, което очакват младите хора. Така искам аз да го виждам и за такова бих искала да работя. Кое бихте казали, че е най-големият ви стимул в работата? Аз си обичам работата и конкретен стимул нямам. Всеки един момент, който ме удовлетворява като изход, като резултат, ми е стимул. Сутринта имах щастливо събитие, няма да го споделя, защото все още е тайна, което ме усмихна. След това имаше тежки и други ситуации, които ме натъжават. Ето сега от тук ще изляза отново усмихната, защото сте ми дали минутки на отдих и на осмислене на това, което правим заедно. Смисъла на ежедневието, малките победи, малките резултати, трябва да се научим да им се радваме. И ако им се радваме истински, осъзнато, с убеждение, нямаме нужда от нищо друго. Големите цели се постигат само постигайки мънички по пътя. Затова аз съм доволна за това, че днес сте ме срещнали, сте ми се усмихнали. Доволна съм, ако децата са работили в час. Доволна съм, ако някой е дошъл и е споделил с мен нещо, нужда от помощ или просто свой проблем. Доволна съм, ако учителите са си тръгнали усмихнати от работа. Много съм доволна. Доволна съм от всяка нова идея, която съм получила в деня и която ми дава стимул за следващия ден. Срещате ли някакви трудности в учебния процес? Тук като учител по руски, тук като директор? Ако да, бихте ли ни споделили какви са те? Трудности има много. Не толкова като учител, защото, пак казвам, в днешно време учителя по руски не е на тази висота, в смисъл езика не е търсения и мотивиращ учениците. Независимо от това каква богата библиотека има и в интернет пространството, и като книжно тяло в библиотеките, за човек, владеещ руски език, може много да научи. Като директор по-скоро изпитвам страхотни трудности, защото така както се радвам на всичко, което споделих до тук и както всичко това ме мотивира, така болезнено изживявам несполуките. За мен една несполука, един нерешен проблем е толкова болезнен, че в състояние да ме потопи за дълго време, ако не ми се появи нещо светличко, което да ме усмихне. В смисъл, приемам нерешения проблем като своя грешка, като своя вина, като неправилно мое тълкуване и за това го преживявам много. Преживявам несполуките. Преживявам, ако някое дете не е доволно и си е тръгнало обидено. Ако някое дете се е почувствало аутсайдер в ежедневието, което се случва, за съжаление.
и не можем да му подадем ръка. Преживявам и това, че не всеки ги преживява тези малки болки. Защото ако ги преживяват повече хора, те ще намаляват. И вие ще го усещате. Да. Мога да ви съветвам, освен да не си слагате провалите, ако така мога да го нареча, ако не ви е много натрапчева думата. Не си го слагайте при сърце. И малките деца, които са аутсайдери или срещат други проблеми, не се старайте да е толкова розово училището. Трябва да има и трудности, за да може децата да израснат като характер. Да. Между другото, да, извинявай, че ще те прекъсна, обаче, знаеш ли, сега всъщност ме караш да си спомня за един мой извод, който съм си правила на времето и който аз не спазвам, че децата трябва да преминат през трудностите, за да се калят. И не трябва на всяка цена непрекъснато да се опитваме да ги предпазим от тях. По-скоро трябва да ги оставим да си изживеят. Ама хайде да е майчин характер. Точно. Да. Тук Мони може да питам дали е съгласна с мен. Да. Дали трябва да има трудни моменти, през които децата да преминават. Да, със сигурност трябва да има такива, за да се научиш кой път да тръгнеш, какъв човек може да стане теб. Т.е. всеки да си допусне грешките и да си вземе поуките. Прави сте. Колко сте мъдри. Аз искам да попитам дали ви е трудно да се преборите с вулгарните ученици. Лично на мен не, защото аз ги разбирам. Аз знам, че за да бъдат такива, те имат своите причини. По-скоро ми е трудно да ги преборят тях самите като такива, като поведение навсякъде. Иска ми се те да възприемат неправилното си поведение. А аз ги възприемам такива, каквито са. За мен няма проблем. Дали ще бъде арогантен един човек, т.е. един ученик, един младеж, или ще бъде много тих и спокоен. Както казах и в началото, има момент, в който той ще се осъзнае и ще си тръгне по неговия път. Но ми се иска да му помогна по-рано да осъзнае, че не това е правилното. Там ми е трудността всъщност да го убедя него. Успявате ли да съчетаете училищния живот с личния ми такъв? Успявам да изчистя, успявам да избера, да сготвя, да чуя близките ми, ако искат да споделят нещо, или семейството ми, или имат нужда от помощта ми, но не всеки ден всичко. И много малко лично време за мен самата. Когато отделих този месец, например, успях да отида на 2 концерта в НДК и това е невероятно постижение за мен. Да, успях да чуя и да се насладя на Любо Киров, успях да изживея магията на грузинските танци, на Националния грузински ансамбъл. И това за тази година са тези двечките. Да, но има време за всичко. Нали? Не смятам, че непременно сега и в този момент трябва да си доставя някакво удоволствие. То си идва момента. И аз съм много доволна и съм на принципа, ако в семейството ми всичко е наред, ако всички около мен са здрави, това ме прави спокойна и аз мога да отделя време за това, за което ми е нужно, за работата, за други обществени ангажименти, ако остане време и за забавления, но първото е най-важно, да бъдат всички около мен здрави и спокойни. Има ли разлика между госпожа Манчева, учителя по руски, директор Манчева и Мила Манчева в ежедневието? Не, аз съм си такава. Много е трудно да бъдеш различен, да помниш в коя роля, какъв трябва да бъдеш. Ако утре сгреша, не. Я да си бъда аз такава, каквато съм си, а пък ако ме харесват. Всъщност, вероятно са повече тези, които не ме харесват и това е добре. Това означава, че имам характер. Може би, когато ме опознаят, ще ме разберат, ще чуят моите мотиви, защо е така.
Никога имам едно основно правило в отношенията с хората, в поведението си. Никога, на никаква цена, когато съм най-лоша, когато съм най-строга, да не унижавам човека срещу себе си и да не го карам да губи достоинството си. Тоест всичко на 4 очи. Кое е най-ценното качество, което трябва да притежава един учител? Те са няколко. Първо, трябва да бъде задължително професионалист в своята област. Ако не е професионалист, ако не борави с терминологията жонглирайки, няма как да мотивира учениците. Второ, трябва да бъде човек, много човечен, много готов да жертва, но в никакъв случай да не приема поведението си като жертва. Т.е. да иска да го прави, да му харесва да го прави, да бъде всеотдаен, да бъде готов на 24-часово общуване с хората, с родители, с ученици, по телефона или както и да трябва по друг начин, за да изслушва. Ушите трябва да са широко отворени. Първо да изслушва и след това да е готов да дава решения, съвети, мнения. Това е важно. Как помагате на новодошлите учители в нашето училище и трудно ли ги приемат? Имате ли много изисквания към тях? Как ще ги приемам трудната? Те искаха да ме дават на комисията по дискриминация, че искам само млади хора. Гордея се, че имаме толкова млад екип. Гордея се с това, че те идват, харесва им и искат да останат. Не бих казала, че им помагам ежедневно. По-скоро съм винаги, когато те имат нужда от мен. Радвам се, че в общуването си тук в нашето училище те намират съмишленици сред по-опитните ми колеги и не всеки път им се налага да се обръщат конкретно към мен. Това означава, че наистина в своите микроекипи те имат подкрепата и си вършим добре работата. А иначе ги подкрепям, като ги обичам. Няма да забравя един ученик в началото, когато започнаха да идват първите млади учители. Така малко да се посмеете. Казаха, страхотно е, че влизат млади учители при нас, толкова е готино, много е яко, нали така беше, много е яко. Ама ако можеха малко по-малко да се стараят, толкова много се стараят и ни тормозят. Така, което е нормално за тази младежка възраст, всеки в началото трябва да се старае тогава, когато кове авторитета си. Когато набира скорост и навици, превръща дейностите си в навици. Тогава е важно да се стараят. И го правят. С грешки, нормално. Не може да няма. Грешки допускаме всички. Аз не допускам ли. Всеки допуска грешки. Но в това ги подкрепям, да им ги показвам. Макар на 4 очи, и то само на 4 очи, да не пропускам грешки, които допускат, за да знаят, че това им носи негативни последствия. С това ги подкрепям. Ако можете да замените работата ви като директор с някоя друга, коя би била тя? Не, аз само ви казах, че си мисля, че последните години искам да седя някъде и да не нося отговорност и да не се занимавам. Не излизам от училище. Ако изляза от ролята си на директор, оставам като учител, като възпитател, каквото и ще да е. Не излизам от училище и не желая да се занимавам с нищо друго, освен с образование. Това е от което разбирам. Бихте ли се върнали назад във времето, за да изживеете някои от вашите любими моменти повторно? Не. Сигурна съм, че това, което ми предстои, е още по-хубаво. Искам да го видя него. Специалните моменти се изживяват веднъж. Изживяват се. Изживяват повторно, губят стойността си. Абсолютно, да. Те са познати. Това е все едно да вземеш да четеш една книга
да прочетеш първо края и след това да се върнеш да я четеш, то си губи някакси тръпката от това какво ще се случи. Не бих искала, да. Искам да ги запазя като спомени, изживяни спомени. Приятните моменти не са малко, но да вървя и да трупам нови спомени хубави. Какво според вас търсят учениците в един учител? Този въпрос искам да ви го задам аз на вас. Кажете ми, какво според вас търсят учениците в един учител? Всъщност, наистина, приятел търсите ли в учителя? Не очаквате той да ви бъде приятел. Това ми е ценен отговор, ще ми бъде полезен. Очаквате ли той да бъде професионалист, това, което аз казах, че очаквате? Разбира се. Да, задължително. Учителя за мен поне е лице, което седи пред мен и ме подготвя за живота отвън, да имаме професионални отношения, защото в ежедневието си аз поне нямам професионални отношения с други хора. Да се изказваш правилно, да не говориш на диалект е много важно, да се научи и предварително, преди да идеш на интервю за работа, да се обиграеш в начина си на изказ. Това е първото нещо. Моля, ако може да добавя нещо. Да, но учителите няма да те научат на всичко, което ще се случи в твоя живот. Аз в тази връзка исках да попитам, всъщност ако на един учител му зададете въпрос и той се двуми къде е верният отговор, това бихте ли го простили? Приемате ли го за нормално, ако един учител не знае отговорите на всички въпроси? Разбира се. Няма как да знаете всичко. Никой няма как да знае всичко. И не е страшно да признае, че трябва да провери, за да бъде сигурен в това, което ще ви кажа. Това също ми е ценно, защото, знаете ли, особено моето поколение живее с мисълта, че трябва да знае всичко. И че е ужасно, страшно, ако на учениците им кажеш: деца, всъщност не съм сигурна в отговора, дайте ми време и ще ви отговоря. Може да имаш хиляди причини в момента да не можеш да отговориш, а не е просто незнание. И е хубаво това да го чуят колегите. Може ли да се върнем към това ние да задаваме въпросите? Разбира се. Малко се притесних, като ми задавахте въпроси. Кое е най-хубавото нещо, което ви се е случило последната седмица или месец? Изключая новината, която сутринта чух, която беше много зареждаща. Какво хубаво ми се е случило друго? По случай рождения ден получих много приятен поздрав от ученическия съвет с една невероятна карикатура. Отново на този ден имах възможността да стигна до родното си Хасково. Няколко дни по-късно се прибрахме в Етрополе с съпруга ми и с татко и сега са вкъщи всички. Това ме прави спокойна и щастлива. Има няколко не толкова, т.е. неразрешени все още проблеми. Те не са нито приятни, нито неприятни, но във връзка с приключване на календарната година има някои трудности, през които тепърва ще минавам. И това е общо взето едни спокойни, прекрасни дни. Щом са спокойни, всички сме здрави. Аз на сутринта благодаря за това, че мога отново да тръгна спокойна и щастлива на работа. Благодаря, госпожо Манчева, че се съгласихте да участвате в нашия подкаст. Надяваме се да сме се представили добре. Надявам се да не съм ви отекчила с моите отговори, но пък аз ви благодаря за това, че ме провокирахте отново да бъда максимално искрена и да споделя много свои мисли, които отдавна наистина не ги бях споделяла с никого. Благодаря. Благодаря ви.